Представяме ви за покупка нов луксозно завършен и обзаведен тристаен апартамент. Жилището е локализирано в квартал Христо Смирненски, в зоната до магазин Лидъл. Имотът е разположен на 4-ти жилищен етаж в малка самостоятелна, луксозна сграда, чието интериор и екстериор са шедьовър на архитектурата и лукса. Апартаментът е с обща жилищна площ от 109 квадратни метра и има следното функционално разпределение: входно антре, южен хол с бокс, 2 отделни спални, баня и тоалетна, отделна тоалетна и голяма панорамна тераса с площ от 38 квадратни метра, която площ е отделна от общата жилищна площ. И не на последно място жилището е на изключително атрактивна цена. За допълнителна информация и огледи свържете с нас. Представяме ви за покупка нов луксозно завършен и обзаведен тристаен апартамент. Жилището е локализирано в квартал Христо Смирненски, в зоната до магазин Лидъл.